Здравейте и добре дошли в днешното издание на Пет по Рихтер. Андроника Мартонова, Ирена Гаделева, Мартин Кадинов и Ясен Атанасов са в студиото днес. Всеки от тях готов да събуди интерес към любопитни събития в областта на киното, на класическата музика, на компютърните спортове. И Ясене, ти пък кой мит ще нищиш днес? Една е много интересно. Така, красива млада дама, изгорена и възкръсна в колективната памет. Много страшно ли звучи? Само една може да бъде. Все пак сме Великден, да, тя е само една, така че... Добре. Специалният ни гост днес е също една много красива дама, чийто устроен и подреден живот на финансист прави един остър завой преди няколко години. Тя решава да направи околосветско пътешествие и в продължение на година и половина обикаля някои от най-екзотичните точки на земното кълбо, които в момента прави изложба с снимки от тези места. Те са подредени в червената къща и надявам се впечатленията, които е събрала по време на това дълго пътуване, ще сподели абсолютно честно с нас в следващите минути. Виктория, заповядайте при нас. Здравейте. Здравей. И добре дошла. Това е Виктория Оризарска, за всички, които все още не я познават. Вероятно всички всички интервюта в България започват с този въпрос, но наистина в време на икономическа криза, на постоянни съкращения, повсеместни и прочие, не мога да не ви го задам. Да. Как се поставя един такъв уреден и хубав и предполагам добре платен живот в скоби, за да тръгнете буквално? Беше решението взето, когато вече всичко беше подредено Тоест, за пътуването си мечтая доста време. Не си мечтаях за уреден живот и подреден, мечтаях си за околосветско пътешествие. Междувременно водих добре платени и платен и уреден живот, който ми беше доскучал доста, и в момента, в който взех решението, че сега е момента, сега или никога, просто напуснах. Но някакси ми се струва, че всички казват, да, всичко си зарязала и си тръгнала. Не е така. Това беше нещо, за което съм мечтала дълги години. Планирала съм, може би, поне година, съм спестявала пари за това и в момента, в който беше решено, тръгнах. Ясен ли ви беше маршрута от началото или се развиваше с течение на пътуването? И да, и не. Горе-долу знаех откъде минавам, знаех, че тръгвам на изток и ще се върна от запад, защото това беше едно от условията на билета около света, който си купих. Сменях маршрутите, човек се среща с хора, те му казват, не ходи там, отиди на друго място по-хубаво, е тук много туристическо, там е много интересно. Така че бях оставила голяма доза резерв да пътувам през други места и го направих. Откъде започна това пътуване? Откъде мина? Трудно е да се каже откъде започна, защото аз бях в Лондон, исках да започна през Израел и да летя за Индия, се оказа, че няма такъв полет Лондон, Тел-Авив, Тел-Авив, Делхи, и трябваше да се върна до България. Всъщност исках да се върна до България да видя родителите си, върнах се, отих в Израел, върнах се обратно в Лондон и заминах за Делхи, така че бих казала, Тел-Авив е първата точка на пътуването. Година и половина, колко държави посетихте за това време? Малко по-малко от година и половина, 15 държави пак горе-долу, всичко е толкова относително, защото някои държави ги посетих за 2-3 дена, не знам дали мога да ги броя като държави, други държави ги посетих за 2 месеца, трети държави са не самостоятелни държави, но си като държавата, като например Тибет, защото е част от Китай. Де-факто. Любима тема на Ясен Атанасов. Така че не знам него как да го броя като държава или като част от Китай. Горе-долу 15 държави, да кажем. Не знам дали споменах в началото, но изложбата, която е подредена в червената къща, е благотворителна. Да. Къде ще отидат средствата от нея? Всъщност снимките се продават. Точно така. Средствата от изложбата, всички средства, които се съберат, ще отидат за една благотворителна кауза, която аз подкрепям от както горе-долу съм тръгнала да пътувам. Специално тази изложба средствата отиват за ученически стипендии за момиченца в Лаос. До момента съм събирала пари за ученически стипендии за момиченца в Югоизточна Азия,
в страни, в които организацията, която подкрепям Room to Read, стая за четене, работи. Специално реших Лаос да е този път, за да е по-конкретно и защото има една симпатична двойка американци, които казаха, че до края на юли, колкото се съберат пари за Лаос, те ще дарят за всеки долар, те ще дадат $1 до $1 милион. Това ли е семейство Брюле? Това е семейство Брюле, да. Аз се запознах с тях на изложбата в Нью Йорк. В смисъл, не ги познах, те бяха дошли да подкрепят събитие, което се прави за Room to Read и се запознах с тях. Те удвоиха и всъщност това, което събрах на изложбата в Нью Йорк, го удвоиха. И после отидаха в Лаос през февруари. Елса ми прати един имейл малко след това да ми каже, че толкова се влюбили в Лаос и в децата и как те си заслужават техния $1 милион и затова правят тази оферта, така да се каже, на всички дарители. Ако дарите за Лаос, ние ще дарим още толкова. Много ми се ще да ви задам един въпрос. Вчера, когато идвах в Червената къща, за да заснемам подреждането на изложбата, преди това пих кафе с приятели и им казах къде отивам, с кого ще се срещна, какъв е повода и така нататък. Казах и за това, че изложбата е благотворителна и средствата ще отидат за ученици в Лаос. Повсеместната реакция беше: добре, тази жена не вижда ли колко нещата има в България и колко много хора имат... Вашите приятели пътували ли са много по света? Искам само да довърша това нещо. Сигурна съм, че е въпрос, който много от нашите зрители в момента си задават. Да. И може би е свързано с това каква част от живота си прекарал в България. Ако е целият живот, със сигурност е много трудно да погледнеш в такъв случай навън. Не мисля в никакъв случай, че е заядлив един такъв въпрос. Не, естествено. Как му отговаряте ви обаче? Аз не мисля, че изобщо такова нещо принципно трябва да се коментира, защото благотворителност е... Ти правиш едно добро, независимо къде го правиш. Не бива света или да се дели географически, нали, за благотворителност. И все пак, вашия отговор какъв е? Съгласна съм с въпроса и разбира се, са ми го задавали много пъти. Значи, този път ще отговоря малко по-различно от обикновените отговори, които давам. Когато бях в Патагония, в Аржентина, на една опашка се запознах с едно аржентинско семейство, което така се впечатли от моя лош испански, мислейки си, че аз съм американка, и всъщност ме попита откъде съм и аз им казах, аз съм от България. И мъже каза: о, вие сте от България, аз току-що четах, че българите са най-нещастните хора. На което аз отговорих: аз не съм нещастна, но ви вярвам, че това сте го прочели някъде, защото българите много се оплакваме. България нито не е най-бедната държава в света, нито не е най-нещастната, според мен, и неуредената. Това, че по телевизията и всички непрекъснато говорят колко сме зле, колко в нормалните държави така се прави или онака се прави, според мен не отговаря на истината. И бихте посъветвали тези хора да отидат в Лаос, например, да видят за какво става въпрос? Аз не бих ги посъветвала да отидат в Лаос, за да видят беднота. Лаос има една много интересна култура и невероятна природа, затова си заслужава да се отиде в Лаос. Статистики, съвсем последни, които четах за Лаос, че това е държава от 6,5 милиона, в които 3/4 от населението живее на под $2 на ден. Така че аз започвам от тая гледна точка. Сега, защо събирам с тази изложба за момиченца в Лаос, а не за деца в България? Защото идеята на тази изложба беше да покажа снимки от моето пътуване, това, което съм видяла и взела от света, и да му дам нещо обратно, да му върна, да не съм от този тип туристи, които отиват някъде за да пият ефтина бира и да ядат ефтина риба по плажовете, а да видя, да науча нещо за света и аз да му помогна обратно. По принцип съм се занимавала и с благотворителни каузи, които български студенти са се възползвали и ще продължават да се възползват.